никога не го правя. С никого друг. Масажирах Как ще ти се подуе корема, ако е пълен? Няма. Не знае. Не знае какво може да се случи. Планират нещо за рождения ми ден и не мога да знам и затова просто седя тук и чакам. И да, няма билети за днес за Summit One, което е да се качиш отгоре на един от небостъргачите и сега търсим други варианти за други дни. Може би ще има за утре, но не знам дали ще е слънчево. И затова сега трябва да планираме на много нещата. Сега беше много слънчево, сега изведнъж започна да капе. Бяхме до сега в библиотеката и сега просто се разхождаме някъде. Това е Fifth Avenue и вече започва много да вали. Времето тук се мени много рязко. Ако беше някакъв Easter egg или нещо, аз го намерих. Здраве! Как се оценявате коктейлите? Добре! От 1 до 10. Добре. Ама искам градивна критика. Или прейз. Тук няма слабо. 7. Ама, тук 7. Иван, какво очакваш? Какво би го направило 8,5? Ами за мен е най-идея сладък този повече водка.
повече пари. За мен една идея сладък този коктейл, но аз очаквах това, разбираш. 20 минути бира, не още 5. Let's go. Човек, супер много фридъм имам на капсула. Да. Добре. Аз съм готов да се размажа. Това има още някакви неща, ама това е десерт. Да. Окей, не си правиш с... Прави да? Nice. Okay, feast, my friends. Това какво? Maybe? Да, малко е спайси. Ние хапваме на влога ли? Да, ама ти не се виждаш, ще я си покажа това. Там мейпъл си? Ага. Те май да не още. Добре, натиснах това 3 пъти и това пуснах. Няма знае ли как стана? Добре, едно... Какво още? Този конфет е много добър, е много силен референс за Мати Хилис. Нищо цък. Това е много Това е много яко.